Теди Ники Николов преди няколко дни каза, че връщането на старите кучета в националния е положително. Съгласен ли си? Аз смятам като цяло не само на старите, а най-добрите волейболисти на България трябва да бъдат на разположение на старши треньор Пламен Константинов, тъй като знаете, че тази година и другата са много важни за българския волейбол. Световно първенство няма всяка година в България. И България няма избор като Бразилия и Русия, примерно, да има 200 състезатели. Така че най-доброто, което има в България, трябва да откликне като състезатели и да пробваме да направим някакъв добър резултат, за да може всички фенове, вие да сте горди с нас и самите ние. Защото на някой от повечето от нас може би ще е последен голям такъв форум. Сигурно аз съм го казал много пъти, че мечтая да спечеля нещо голям форум с национален отбор. Това ми е една несбъдната мечта. И с нея си оставам и до днеска. Силно се надявам да имаме късмета. Наистина поне медал от световно първенство, защото вижда, че в момента конкуренцията е на много високо ниво в световния волейбол. Но всичко е възможно. Ние показахме и тук на европейско, че с помощта на тия уникални фенове цяла България живя с европейското 2 седмици и ние дадахме максимум от себе си. Бяхме близо до спечелване на европейско първенство, ако бяхме били Франция. Как планираш обстановката в националния отбор? Има ли промяна? Все едно, че съм бил и миналата година. Никаква разлика. Наистина, почти всички момчета ги познавам. С някои за първи път 2-3 момчета да тренирам, но като цяло установката е нормална. Така че в това отношение няма проблеми. Може ли да се каже, че това лято ще бъде като генерална репетиция с световното първенство? Със сигурност, защото от това лято вече трябва горе-долу да има яснота кой може да играе на високо ниво, защото Лигата виждателски отбори ще играеме, на европейското в Полша също. Ще може да се види кой има място в отбора за този форум следващата година световното в България. Няма да бъде лесно, защото наистина много млади момчета са напреднали. Аз това, което видях тук за тия 3-4 дена, за което много се радвам. Много е хубаво, когато има конкуренция на всеки един пост, защото така всеки състезател прогресира и дава максимум от себе си.